Спаси Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Видим во свете истине, приявом Духа Небесного. На 10 февруари Православната църква почита свети Харалампий. Храмов празник днес честват в Димитровградското село Черногорово. Църквата, носеща името на светеца, е построена през далечната 1863 година. За това свидетелства и сечен камък, намиращ се в западния край. Днес по повод празника в църквата бе отслужена тържествена литургия от трима свещеници, начело с архиерейския наместник отец Георги Тодев. Мир да излезе в името на Господа, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Пчеларите приемат свети Харалампий като свой закрилник и на този ден честват професионалния си празник. Именно местни пчелари дариха мед, който бе осветен и раздаден в църквата. Успяхме да спазим традицията за поредна година. Благодаря на всички пчелари, които се отзоваха и дариха наистина този прекрасен еликсир за здраве, който е осветен. Вчера меда го оставяме тук в църквата, днеска отец Георги го освети и го раздадахме на мирияните за здраве. Подобно на повечето църкви по селата, и тази има нужда от ремонт. С помощта на миряни, с помощта на дирекцията, всяка година по-малко успяваме да ремонтираме, което е във възможности. По повод днешния празник, освен мед, дарители раздадоха и курбан, който предварително бе осветен. Много са народните обичаи и поверия на този ден, наричан още Харалан Бей Чумин ден. На този празник не се върши никаква домашна работа, за да не се разсърди светецът и да пусне болестите. Жените месили обреден хляб, а докато той станел готов, носили мед в църквата. Днес имен ден празнуват Харалампий, Хари, Харалан, Ламбо и техни производни.